Етеричните масла – древно знание за съвременно здраве. Здравейте, приятели на канала Разви си с книга. Казвам се Боряна и притежавам образователна и научна степен доктор в област на висше образование, хуманитарни науки. Днес искам да ви представя една закупена от мен книга, която ми вдъхнови изключително много. Това е книга, която съчетава древната мъдрост и съвременната наука и която вярвам, че може да промени начина, по който се грижим за себе си и за близките си. Заглавието на книгата е "Етеричните масла – древното лекарство" от доктор Джош Акс, в съавторство с Джордан Рубин и Тай Болинджър. Това е едно пътешествие в света на натуралното здраве, което няма как да не ви докосне. Тази книга, включваща 504 страници, е създадена с ясна мисия да помогне на хора по целия свят да постигнат здраве и пълноценен живот. Тримата автори, признати здравни експерти и автори на бестселъри, обединяват знанията и опита си, за да споделят едно важно послание. Етеричните масла са една от най-мощните форми на растителна медицина в света. И може би те са точно онзи липсващ елемент във вашата програма за благополучие. В книгата ще научите как етеричните масла могат да намалят токсичността на тялото, да балансират хормоните, да подобряват храносмилането, да повишават енергията, да облегчават болки и напрежение, да подобряват мозъчната функция, да редуцират емоционалния стрес, да придават сияние на кожата, да засилват имунитета и да се борят с различни инфекции. Това е само малка част от потенциала на етеричните масла, представен в книгата. Какво още ще откриете? В книгата авторите представят доказаните ползи от 50-те най-добри етерични масла, начини за приложение при над 125 често срещани здравословни състояния, подредени по азбучен ред, започвайки от акне и стигайки до язви и други здравословни оплаквания. Над 70 домашни рецепти, с които можете да се грижите за тялото си, дома си, семейството и дори за домашните си любимци. И кратко за авторите. Доктор Джош Акс е сертифициран лекар, натуропат, хиропрактик и клиничен нутрициолог, както основател на един от най-големите уебсайтове за естествено здраве в света. Джордан Рубин е автор на световно признатия бестселър на Ню Йорк Таймс The Maker's Diet. Тай Болинджър е уважаван здравен изследовател. Ако видеото ви е било полезно, дайте един лайк, абонирайте се за канала Разви си с книга и споделете в коментар, използвате ли етерични масла в ежедневието си и коя е вашата любима книга за здраве и натурално лечение. До скоро и бъдете здрави!